Зависи кой на какъв съсед ще попадне. Аз попаднах на съсед, който отмъщава на 67-о постановление връзка с алкохола и всяка вечер в 2 часа се прибира кьорки тук пиян. Това е добре. Но всяка вечер в 2 след като се прибере, се кара с неговата съпруга, че не обръща никакво внимание на детенцето. И този тип започна всяка вечер в 2:15 да разказва една и съща приказка. От деца обичаме приказките, но си представете 2:15, тъкмо сте заспали уморени от разговорите из блока, се чува следното. Стани, тате. Спи ми се. Не, татко, ще ти обръща внимание. Ще разказва за приказка. 15 минути подготовка в банята за разказа на приказката, може би за главната роля на Кумчо Вълчо, и започва самата приказка. Кумчо Вълчо, татко, изпял 9 коняка и 16 бири. Не като бащата, само 4 коняка и 7 бири. И кърки тук пиян, хубав. След това трябва по горската пътечка с едно пияно куче, с което пили в горския кът. Ресторанта на гората. Какво куче ли? Хубаво куче, не е куче като майка ти. И срещали баба Меса. Баба Меса, татко, била пила в друг ресторант. Обаче се държала на лапчики, да. Защото носила 2 дамаджанки боровинкови, да не ги изтървя. И баба Меса, меците, татко, са гяволи. Те лятото събират боровинки, правят винце, взимат го изкъркат с път зимен сън и като се събудат, пак се юркат да събират боровинки, татко. А баба Меса Ларш, наш човек, дашна, не и циция като на майка и майка, веднага казала да изпият 2 дамаджанки. Седнали да ги употребяват да пият компанията, а в храстите ги набавала кума Лиса, която кума Лиса е хитра, като на майката, сестра и тата. Хитра, защото веднъж Кумчо Вълчо набил и нацепил кожухчето, както аз набих майката, ме съветва после, татко. И Кумчо Вълчо го съветвали, той е било страни да излезе. Ама държала едно шише уиски. И като са напили, свършили пинето, излезнал и казал да се помирим. Отворили шишето отвътре, излезнал добрият дух на алкохола. И казал, какво искате компанията, татко? Компанията рекли, защото често свършваме пиенето, цялата гора древете, ако може да станат шишета. Тия 2 бора догоре слила. Тия по-далечни, защото не ги виждаме колко са високи, ме тика. А хращите около нас плодове, защото най-не я пиеме. В този момент, татко, станала скандал в ресторант Горския кът. Предизвикал го Ешко Бешко, който носил коняка, татко, загубил мезето. На бодличките си турили ябълки, ма паднал татко от масата и по кръчета не могъл да ми по бодличките се тутрал да излезе навън. Скарали се там с келнера, сбили се и дошъл доброволния отряд. И му отрязал бодличките и тати. Всяка вечер му се режеха бодлите по този начин, накрая се чуваше падане, плач, бащата обясняваше: не падна, Кумчо Вълчо, аз падна върху тебе, цаци. В това състояние много от моите съкооператори взеха също да злоупотребяват, не можеха да издържат и 2 решиха да преместят не само блока, а и града. И попадайки пияни в моторно превозно средство на път за другия град, един се обърнал към другия. Киро, мислям, че вече сме влезнали в другия град. По какво позна пеше? Мачкаме ора. А не моли да караш по-бавно? Не, що е? Не карам аз, а караш ти. Както я бяха подкарали, ги спря старшината от КАТ и ги попита: вие този знак видяхте ли го? Моля, този знак тук, този видяхте ли го? Па да, знака го видяхте, от това не завой. Обаче вас не ви забелязахме, което е грешка.
И както ми говорите така с този език, вие сте пили. Кой пил? Аз пил. Аз съм пил само на мастика, дросчина. А другия, като се събудил, рече, и на мене 50 грама и да тръгнем, ще стана множко.